2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 30 секунди. Разтърси. 40. Колко преброи го е? 21, 22, 23, 24, 25. 1 минута. Двадесет и шест, двадесет и седем, двадесет и осем, двадесет и девет, тридесет. Браво. 1:20. Тридесет и едно, тридесет и две, тридесет и три, тридесет и четири. 1:40. 35, 36, 37. 38, 39, 40. Ай, Васко, разтърси хубаво и ги изпукай. Не може достатъчно време. Ще го направиш, дай. Дърпай! Дай машина. Ще го знам. А? 4. Но. 2. Дай, фащи се. Давай. Браво. Шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет, тринайсет, четиринайсет, петнайсет, шестнайсет, седемнайсет, осемнайсет, единайсет, двайсет, двайсет едно, двайсет две, двайсет три, двайсет четири, двайсет пет, двайсет шест, двайсет седем, двайсет осем, двайсет девет, тридесет, тридесет едно, тридесет две, тридесет три, тридесет четири, тридесет пет, тридесет шест, тридесет седем, тридесет осем, тридесет девет, четиридесет, четиридесет едно, четиридесет две, четиридесет три, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 3 минути, 26. Ще го направиш, е? Разтърси хубаво. Една малки порция, да не се удървиш. Имаш достатъчно време. Две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Браво! 3 минути 48. 60 лицеви. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 70 лицеви. 4 минути и 5 секунди. Разтърсвай и птици. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7. Браво. 1, 2, 3, 81 и 2 и 3. 83, 4 минути и 30 секунди. Дай, 3 секунди имаш. Можеш още. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90. Брат, правиш го. Дай, още 10, бе. Дай, бе. 1, 2, 3. 4, 5, дай, 10 секунди, няма да се откажеш. Давай, айде, ще флеш, още 2, дай. Още 2.
Вы затвори готов за 5 минут, моряк.